в първият ден от състезанието Мариан Михалев в тандем с Ивелин Йорданов от Ямбол спечелиха златен медал при юношите. При девойките първи са Ивет Атанасова с партньорката си Елена Иванова от Ямбол. Третият медал за възпитаниците на спортен клуб Добри Костин бе завиван от Анита Макулова, която стигна до бронза в дует с Кристиана Кръстева от Кюстендил. В днешния ден се проведоха и квалификациите в индивидуалните скокове на батут, като право да участват в финалите между най-добрите 8 състезатели в своите възрасти спечелиха Мариан Михалев и Ивет Атанасова.